30 утвърждения за зодия Риби за месец април. Момент на интуиция, нежност и вътрешна връзка. Повтаря ги всеки ден през целия месец. Сутрин, вечер или винаги, когато имаш нужда от тишина и вътрешно водене. Наблюдавай как се свързваш с себе си и с по-дълбокия смисъл на живота. Аз влизам в април с мекота и доверие. Интуицията ми ме води с лекота. Аз се свързвам с вътрешния си свят. Април ми носи спокойствие и яснота. Аз се доверявам на усещанията си. Вътрешният ми глас е ясен. Пролетта носи нежност в душата ми. Аз съм в поток с живота. Моето сърце знае пътя. Аз съм отворен за вдъхновение. Април ми носи вътрешен мир. Аз се отпускам в настоящия момент. Моята чувствителност е сила. Аз се свързвам с дълбоката си същност. Пролетта ме изпълва с надежда. Аз съм спокоен и центриран. Април ми дава яснота отвътре. Аз съм в хармония с себе си. Моите усещания ме водят правилно. Аз избирам мекота пред напрежение. Пролетта ми носи лекота в душата ми. Аз се доверявам на процеса на живота. Април ми носи вдъхновение и покой. Аз съм свързан с вътрешната си мъдрост. Моето сърце е спокойно и отворено. Аз се освобождавам от страхове. Аз се нося по течението с доверие. Вътрешният ми свят е богат и красив. Аз съм в мир със себе си. Април е месецът, в който се свързвам с интуицията си, доверявам се на вътрешния си глас и се движа с лекота в потока на живота. Желая ти един прекрасен месец, а ако искаш да ти изготвя персонални утвърждения само за теб, според твоята натална карта, не се колебай да ми пишеш.